Ти си влезнал на пожар ли бе? И как се новина това? В смисъл, описва ли ти? Така, в пример, Копа иска, може един сезон, не мога повече. Това е тази година, като падна Цецо Дългия, като падна отгоре. Падна си. Като правят трасето. Да. Преди да до другите, блазниш ли са да се пуснеш? Мога ли да кажа къде го снимат? Как се появи в живота ти Игри на волята? Неочаквано. Да, сподели ми. Това е... Това предаване е един от феномените на днешната телевизия. Толкова много го гледат, брат. Толкова много го следят. Последният сезон доста добър беше, да. Мога да кажа, че той си проправи си път, така да се каже. Последният имаш предвид? Последният, който беше сега, да. Който мина. Просто те си възпитава си... Според мен най-якото от това цялото нещо е, че той първо, че си възпитава публика и второ, че много млади деца ме срещат и ми казват, аз тренирам, за да мога един ден да дойде. Наистина е така. Да. Тази година Левтеров, той е в нашите среди, в музикалните. Да, да. Псевдонимът е Митко Биц. Митко Биц. Точно така, прави битове. И пее, мисля, че от време на време пуска и някакви песни. Митко се подготвяше една година и половина, заедно с Мирела, те беха мъж и жена тогава, когато се подготвяха. Ние се познавахме, нали, преди да отидат в Игри на волята и да се разделят преди Игри на волята, също не го знаех това, че се разделят. Аз от Игри на волята разбрах, че те са разделили. Аз викам, това са нашите приятели Митко и Мирела. И в един момент, и те по-отделно. Първо Митко се казва Левтеров, бях такъв, това па не го знаех. Ама викам, иди. И разделени, аз викам, не, това е някаква игра. Не, как разделени? Те са заедно, винаги са били заедно. Mm-hmm. Те се подготвяха година и половина, вратле, за тия неща. Митко се чудеше и се подготвяше на тия неща, как Такеши Касава, се едно, брат. И викам, Митко, толкова ли е сериозно? И той е казва, аз искам да я в Игри на волята. Това си му беше стимула за много живота. Много яко, че му се е случило. Да, но чух, че и другите така са правили. Не само той. И както кажеш, ти възпитават си публика и не само възпитават хората да... Абе, Такеши Касава имаше някога едно време такова нещо и хората тренираха по една-две години преди да отидат да се пуснат от Такеши Касава. От моето време е Форт Бояр. Значи ние много се кисваме. Българския или... Не, то, който си беше оригиналния, с джуджета, с всичко там. Как да. Се... имахме и тук, нали... Кафа ли я вправяш? Имат заслуги там, не така, имат заслуги. После се оказа, че имат много заслуги. Че аз това, което винаги съм се кефил в Форт Бояр, и като ми казаха след това Игри на волята, аз не бях, защото аз не бях гледал първия сезон. С Алекс Сърчеджиева. И общо взето, така беше пак, те си бяха избрали някакъв друг човек, който не можеше да имаше... Искаха ли да са пак двойка? Искаха ли да заменят Алекс с двойка? Или да, пак бяха с двойка, бяха, но просто си бяха намерили друг човек, който не можеше обаче да... Да поеме проекта. Да. И примерно 6-7 дни преди началото въобще... Ти си влезнал на пожар ли бе? Аз влязох на тъгъдък, малко влязох. И как се новина това? Защото то не е ела за днеска и утре. Е, така де, това съм аз, затова ми звънат на мене. А, защото ще поемеш тази битка, да. И ти какво казах? Те казаха първо, всъщност ме викнаха на кастинг, за да видим дали въобще мога с слушалка да работя, защото това е малко... Има един момент, в който в ухото ти чуваш, нали, човека, който ти говори. А Кико ли говори? Кой ти говори? Не, има си отделен човек, си има, който е Алекс. Алекс. Да издаваме твърде много, но има човека, който ти говори, включват се, може да е Кико, нали, режисьор, да. И още някой човек може да се, Вито може да се включва също. Да. Отделно чуваш всички, примерно ако са два отбора, това са 23-4-4-5 човека. Всички брошки които, ли чуваш? Всички ти влизаш, теби ти чуваш всичките, за да може да ги чуваш какво си говорят, защото ние сме доста далеч. Ти как коментираш тогава? Отделяш това. Не, като почнат вече, защото те позатихват, хората не говорят непрекъснато, но има някакви моменти, в които имаш твърде много гласове в това. Абсолютно. И трябва бързо да избереш какво точно на къде отиваш, както и когато понякога, когато се в самите игри им пускат брошките, за да мога да чуваме какво се случва. Така че това малко е... Абе, шантово това. Шантово е малко. Аз не си представях, че такава е. Много гласове имаш в главата и трябва да внимаваш. И общо за това беше... Дали мога ти по време въобще... на играта не имаш втори кадър?
Там няма, спираме магията на телевизията, а скачи пак вода. Еми, нямаш много възможност да спреш цяла игра. Да, въпреки, че има такива, примерно, когато контузии и такива неща, които се случват, когато са, да, когато се прекъсва цялото нещо, но след това връщането и пак в ритъма и задействането е особено. Ама случват се всеки глупости. Е, да. Си, тази година, като падна Цецо Дългия, като падна отгоре. Падна си. Да, бе. Аз те видях, те само рече е така. Еми не, това беше... Ето, се обърна, викам, копале. Не, той падна като много тежко падна и от много високо. Много високо. Да, и той е много дълъг и въобще беше, аз викам, то човек, дано да е, дано да е цял сам. Да, и то на този пясък, то се чува едно кухо падне. Много гадно. Много гадно. Много гадно. Има такива, има моменти, в които наистина изтърпваш. Аз те видях един път фана една. Еми, аз някой път гледам да, и пазам, да, защото... Тако, оп, аз... Викам, иди му се фърли и той. Еми, трябва да ги пазиш, защото там има, примерно, има дървета, като са строили игрите и такива неща, примерно като правят кули, има места, където ако се срути тая кула, има къде да се смачкат хората. И ние сме все пак там сме, за да мога да всичко да, да протече добре. Кажи ми, като правят трасето, да, преди да дойдат другите, блазниш ли се да се пуснеш един път? Еми аз се пускам понякога, си се пускам си. И аз това да си мисля да... всеки път, викам, да, бата, аз ако съм като Дима, ще се пускам на всичките трасета. Ама не можеш, защото като се облечеш, вече няма как да... В смисъл, като ти сложиш дрехите, там трябва да падеш, да не се потиш, да не си личи на тия всичките... Абе, верно бе! Абе, на тия плажове! Ей, няма как. Ей, няма... Аз съм много бял. Аз ако не съм много покрит, ще стана на... Ти станеш, да. Ще на коричка. На втори сезон ще умра в края. Слушай да ти кажа един път. Мога ли да кажа къде го снимате? Сними го. Не, може ли да кажа къде го снимате? Не, бе, кажи, кажи. Близо до Арапя. И ние направо сме... си е Царево, близо до Царево си е. Типа, те не го кажи къде. Е, кажи го, де точно така. Близо до Царево, да. И ние сме на Арапя, е това лято. И ловим джетове. Аз на джетса не качвам, да знаеш. Там, с моите приятели. Ловят джетове и тръгват към плажа да видят какво снимате, какво правите, е, дали да, всичко е наред, разбираш. Ние сме приятели с Пепо, с Кико, с Алекс, с всеки, който ти хрумне там, изпознаваме се. И нашите завиват там, затова и бичат някаква игра. Върви играта, нашите джетове. Как са ги познали? Дули, как са го познали, не знам. Пепо му звъни на Дули и вика, бе, оттам сто джетме! Разбираш? Тогава по време на играта и той вика, абе снимаха, вика, ти какво правиш там, бе? Що си отишъл там на там? Еми да видя. Какво да видиш, бе, пич, хората работят. Те са се ни сме ви правили бомба. Е, те някакви редовно идват, да не говорим, че има, даже имаше лодки, лятото идват лодки, такива, които минават с такива с посетители, които минава лодчицата и си продължава, и ние си продължаваме. Знаеш, какво трябва да пуснете там за публика, бате, като в залата аз как пускам, пускате там да си съредат джетове, такова си гледат игрите. Да си има. Да си гледат игрите, да се да занимават с тия неща. Една маринка малка да направим там, да устроим. Ами да. Добре, бе, как вие, ти всъщност, ти какво правиш в периода, в който те не са на арената? Те са на реката, на това. Ти като водещ, ти какво правиш? Нищо, вие какво правите 4 дни, примерно? Погледнете какво прави Цецо. Ето, погледнете какво прави Цецо. Погледнете какво. Ивака го не е поснал това. Ти какво правиш? През това време там ли трябва да седиш или ходиш да играеш някъде? Какво правите? Можеш всичко, каквото си. Значи, въпросът е, ти имаш... примерно почваш, зависи кога. По различно време почват, но примерно почваш в 10 часа, имаш да ходиш по разни територии, да ходиш да ги видиш те къде са там по територията. Ти ходиш ли? Еми, има такива, те правят различни заготовки и след това не всички се използват, примерно. Е, да. Ти мога да ходиш там да си направил 10 ходения и те да не използват нито едно от това, то да не им върши работа. Така че те имат различни неща, такива activities през деня и след това имаш свободно време. Ти верно ли живеят на реката? Живеят. И не едат. Да. Ама, това си е техи проблем, защото виж сега, като знаеш, че ще ходиш на такъв формат, да, па ти... седни, па научи се поне да ловиш риба или да знам, или поне нещо. Абе, аз това замислих, да помислиш, брат. Какво мога там да юни месец или юли, какво мога си намериш. Какво... И аз това си го мислих, особено тази година, като играх, колко време изкараха там Левтеров, Джаферов и Штани, всичките са ни приятели на нас. И викаме, копа, никой няма ли влезне от тази река, бе? Ма никой не, никой не, не си мърна пръста въобще. Да измисли, не може да седиш само там, бате, дъгате. И да чекаш, да кажеш, да стане време, и аз заглавя да дадеш джанки, брат. Да брули джанки и тия буркани, като ги гледах. Абе, викам, това е река, бе, брат. Така е, нещо ще сбереш, бе. Тениска, нещо. Направете нещо. Еми не.
И бях много такъв. Всички ли си мислите, че шиете там на вилата? Нали? Няма как. Трябва да има малко елемента. Ники, помниш ли от Survivor? Той Ники сам мисля, че... Ники... Ники Мартинов. Ники Мартинов, да, да. Сега мисля, че... Обсикъл си. Да, да. А, аз си го спомням, като беше в Survivor, ми брат, те го изгониха от челник, го изпратиха на един друг остров и хората си мислеха от племето, че са го изгонили. А всъщност, като го изгонеха, този, който е изгонен, имаше битка с Ники. И трябваше, ако някой победи Ники, да стане на мястото на Ники и да си тръгне при Ники и страни. Това оставаше от челника, който щяха да разберат на финала, че той също се оцелял и имаше право на реванш на финал. Mm. Както и де, Ники беше това. Ники го отстраниха, копале там на един остров отстрани, до този, който бяха другите от Survivor. То живот си... Той пише, не искаше да се връща. Те го снимат там, той си е направил... То не беше такова, като тия на реката, така един навес. Човека беше направил къща. Той си беше дигнал къща. Викам, то няма си тръгнали за България. Ак 16 чака само да, да, викам, да, то чака. Той беше като само го чака, излизи. Всичко, аз спомням, стълбички си беше. Беше всичко си беше направо. И той седи, вате, чака си само дойде някой, той е по-добре разположен от всички, защото не се занимава с нищо. И дойде някой, той го бине и он не заминава, Ники си остава. Феноменален тогава, даже не знам дали да не спечели той. А те смятаха, че си е, те смятаха, че си е тръгнал много отдавна. Не, пича си, чакавах 16 там на едно отстрани. Заживе си. И си ги разби, да. И сега си викам, тия хора, които отиват да играят тази игра, не смятат ли, че се в един момент се озовут ситуацията на Ники? Пак някаква река, нещо там. Предполагам, че ако фанат заек, няма да им дадат да го убият и да го такова там. Ама що па да имаше не знам. Симеон, там той учелник от предишния сезон. Да. Той беше много сериозен, както и Мартин. Те бяха военния, който беше. Те бяха много сериозни в оцеляването, бяха много добри. Мисля, това беше, може би, най-добре подготвените до момента, които сме виждали. Те толкова много неща, толкова материал дадоха, че той не може да се излъчи. Да. Защото не може сега, примерно, тук да ти си седнал вечереш, нали, в 8:30 ти покажат как съблича една змия и почва да е сурова. Нали. Няма да... Що да не е, бе? По същото време, но... да, по същото време дават и Бер Грилс, не сещаш. Който пък съблича змията, взима кожата, яде змията, пикае в кожата, носи кожата, ужаднява, отваря кожата, пие, затваря кожата. 8 часа. И ти трябва да си избереш. Нова телевизия ли как се ядат змии, или как се прави как мешка. Се прави, да. Как се прави мешка от змия в Discovery-то. Така че, що не? Интересна добре, телевизия добре, това. Да. Кажи ми за начало, че ние се отпреснахме. Аз това исках да знам, Марта. Ти като, ти очевидно не си имал много време да се подготвиш, доколкото разбирам. Еми, не е за участието ти там. Да. Първия сезон особено, малко отидохме в небрано лозе, малко бяхме... Арали? Ей, също. Нали? Сузамен. Сузамен, бъде. Сузамен си беше. И така си. Колко време ще седиш там? В смисъл, описва ли ти? Да кажеш, примерно, копа, искам, може един сезон, не мога повече. Ами, не знам, ако ни поканат, ще мога да изкарам още няколко, най-вероятно. Ама, то няма как ти писне, всъщност, защото ние сме... Аз харесвам много море, не е някаква работа, която... Въпреки, че са си 69-70 и няколко дни са си без почивка. Без почивен ден. Това е тъпото, че си всеки. Ето това те питах. Какво правиш в останалото време? Малко той се оказва, че е без почивен ден. Еми нямаш почивен ден. Всеки ден си се работи. И... Има си и мед си, има и жило си. Да. А преди да започнат игрите, там в Вито и тия, стрейтват ли те, нали? Разправят ли ти какво е станало през седмицата там? Защото, примерно, сега в играта Той са скарани, тия са разделени. Ема ти ги знаеш тия неща, ти така рече. Ти откъде ги знаеш? Ти не ходиш там при тях? Не ходиш, обаче на всяка локация си има екип, който да. Си ходи, който е с редактори, с хора, които снимат и така нататък. И след това редакторите всички носят тази информация, да всички снасят. Да, има един момент, в който ти казват, Димо, виж какво? Е, това наблюдавай. Не, не дават. Има такива неща, но има и такива, които дори не... Нас не ни касаят много, защото аз специално съм... Моята работа е да могат да си изпълнят играта и да могат да всичко да се обясни и да е наред в протичането на самата игра. Пък рали вече...
ги дърпа там около огъня. Дърпа ушите, да. С психологията. Добре, после като приключите, защото вие там имате, освен това, че образа, нали, и вашия е такъв на хора, които контролират цялата тая работа. Те имат ли по време на това един такъв респект към вас? Не само като хора, които ще дойдат тук да кажат какво правим, нали, по време на това, докато правим състезанието, ами имат ли респект към вас като хора, които са authority, как да кажа, властимащи, не знам. Да, да. По време на преданието, защото след края на преданието може вече всичко, може и на кафе да излезе. Според мен, хората, които, особено които почват след първи сезон, които почват да влизат, те вече знаят къде отиват и са такива, много се кефат на цялото. Ние сме си създали някакъв образ такъв и те са много щастливи, нали? Точно след това да се случи. Така че те си ни възприемат по някакъв начин и убедително сме си поднесли образ, защото си има такава дистанция, освен това ние дори те да се опитват да скъсяват дистанцията, ние самите гледаме да пазим. Ето това искам да кажа. Да. Дали позволявате по време на проекта да скъсява дистанцията? Еми по-скоро само от време на време си позволяваме да ги нахъсваме, като видиш, че някой много е... Абе имаш един път се изкара? Един-два пъти си държава се скараш? Може да се караш, ма това е друго, ама въпросът е да ги... Това е, нали, въпросът е да не ги буташ, да не буташ някой, да не харесваш някой повече от друг или някакви такива, да нямаш предпочитания, симпатии, да нямаш такова нещо. Ма хората си мислят, че някой път има, защото при пазаренето накрая за грошовете, гледай сега тук на тоя колко гроша, гледай тук сега, бате, така ние как му викаме във Враца на това, на Джак. На Джак, значи, да, знам. Тази малката тумахавка му викахте при вас. Брадичка, но при вас му викаха тумахавката на Еди Кочи. Да. Това на Джак, приму, виж, на то му предлагат на Джака на тоя повече гроша. И те си викаш, еми са, примерно, Димо, и рали тоя повече го харесват. Ами ние сме просто, ние сме лицето на едни хора, които... Ма това го знаеш ти. Еми да, баба ми в Бела Слатина вика, Димо го хареса, то с майкен сръбчето. Еми. Даде му повече грош на него. Еми такъв съм, аз малко съм пристрастен някой. не си. Ехме към остър. Но ми да, защото това ми е интересно, брат. Като се пазарат, те колко време могат да прожат да се пазарат с тебе за тия грошове? Защото аз съм ги гледал. Малко ми е. Еди какво, си ей що си. Ти може да се пазариш 3 часа и след това да остават една минута. Точно така. Да, на практика те винаги трябва да се презастраховат, ти да имаш по-голям пазарлък, за да можеш след това да си избираш. Така че то това е... Не знам, въпросът е да събереш материал. Най-важното е да можеш да събереш достатъчно материал, за да може. А то винаги има. Даже има твърде много материал, даже се чуеш кое точно да махнеш сега и въобще. Имал ли си любимци, сега понеже кажа пристрастен съм? Имал съм, да. Или хора, от които са впечатлявал. Както каза сега тези двамата, примерно Мартин и... И Симеон. И Симо, да, за оцеляването. Примерно кажа, копле, егати. Аз ще кажа, от кой бях много впечатлен тази година, заради едно негово умение. Бях много впечатлен от Жоро за това плуване, брат. Да. То плуваше, брат, като амфибия. Плуваше доста, да. После гледах едно клипче в ТикТок, как е седнала с парух на един... едно фламинго. И Жоро... И е вързал Жоро през гърлото и Жоро плува с него и он е там го държи, брат, че обърне фламингото, викам то като лодка, бе. Да, да, много. То бех много впечатлен как плува то. И той си е пловец. И този нинджата, как му беше името? Георги, Жоро. Жоро нинджата, Гого бате. Е, ти бех много впечатлен от тях. Бях такъв, той е бати нинджата, а па това бате е някаква амфибия, тук е русалката, его Жоро. Много си. Жоро русалката, бате. Е така, имал ли си от някакъв такъв човек да кажеш, Андрей, това е умението? Андрей. Андрей, още като го, още на снимките, като казаха, че той е някакъв ултрамаратонец. Петобой, десетобой. Еми няма ултрамаратон за човек, това да ти да тичаш примерно там 48 часа, не знам там. Това е някаква, това е урощина. Представяш си. Да, и те са някакви много километри. Аз викам, това е как те... То, е, то е. Викам, това е, това е човека. И той пък наистина спечели. Андрей, да. Андрей спечели. Извън нормалните неща са някои от тия работи, брат. Има някои хора, които ги, там, които ги намирате, които просто могат неща, които са извън нормалните. Айде, плуването да кажем, имаме много добри пловци, нали? Жоро не е блестящ. Ма пак не се готват, значи гледай сега, и сега и тая година имаше хора, които не знаеха да плуват. Мисля, ти да, знаеш, че ще отиваш на плажа, но му се не знае. Цецо дългия. Ей, Цецо, аре, бе, пати, бе. То проходи морето. Той проходи. Аз съм сигурен, че Моисей в оригиналния му вид, той е бил е такъв като това. То племенник, някакъв мога да го разцепи до някъде, обаче. Той ходеше, бате, през морето, тия хората плуват там, малът сърце, крака. Ма имаше. Ема, наше си подкарам. И като цяло, значи, Цецко, трябва да... Жесток обаче, ама гледай, много висок и ходеше, бе, как ходиш така, не знам. Ходи по другото на морето.
2.15. Много. 2.15. Аз е така го гледам. Това не е нормално. Не е нормално. Аз викам, ти не си нормален. И брат му близнака и он е същия. 2.15. Как се храни това чудо? Представя си майки още. Да са живи и здрави тия момчета. Обаче, родителите им на тия момчета. А те по-да сложи по-жизнен. 2.15, като го видя това на живо първия път, какво си викаш? Не, няма, викам, аз се върнах в 8-ми клас. Викам, ай, само тогава, айде, пак. Ти слежа като суполче такова, ти не си свикнал са, нали, обикновено, ти малко се привеждаш, за да, нали, да си с хората, ама сега той 2.15 е несериозно това. Много е, брат. То докато стигне додолу, си върже обувките, то сигурно минава време. Минут. Не, то... то по-лесно помоли на Мани. Яма завърши. Мани беше мен. С клаповци само да... Да? Ти донам клаповци, ако ще изкачеш нощетка. Ти дам клаповци. Та знаете ли какво значи? Да, знаете. Та ти дадат... Е, гледай какво става. Гледай ги. И Ляна е висок, и Ляна е горе-долу колкото тебе. Да, и той е доста висок. Да, и погледни го, изглежда, до той изглежда като шестокласник. А то не се изпъчва, защото той някой път потиска още хората и си изпъчва. Тук не му върват нещата и затова е сега клюмнал малко. А, така, смятай. А моето е, че аз съм висок колкото Жоро. Погледни, за какво става? Той му е до рамото, брат, много е огромен, бе. Да. Той накрая много отслабна, обаче тук това е на битката с дете, така висеха с ръце. С това. Много, много готин сезон. Този сезон го изгледах целия от до Копле, без да пропускам нищо. Много готин сезон. Следва ли сега нов? Еми, не знам, никой не се обажда още. Да опишаха, че върви кастинга още по време да на това. Върви кастинг, ама то не се знае, ще има време. Тук имам любимец, познай кой е. Ех, ето го, нинджата. Не. Фак. Е, там в най-ляво там. Това му вече? А, това. Не. Е. Касимчо ли това взема? Касимката, бе, бате. Касимката. Ненормален. Мастера на пъзалите, на Reddit 2. Не, много го харесах. Особено на битката с Левтеров. Ей, беше. Ей, там беше голема битка, голямо чудо, ти казвам. Той крещи. И не го мога помръдне. Фанава е той. А Левтеров, той се купи. А Левтеров прави така. Като муха, разбираш. Да, Касим, аз много харесах. Страхотен образ. Страхотен образ. Даже един път се чух дали го не викам в притот. Той сега като разбере. Чудах се дали го не викам в притото, но много харесах Касим. Имаш ли връзки, аро роди го, бе. Не, бе, стига, как ще... И що? И какво да го питам? Да се намеря да им пъзали заедно. Не, Касимката е жесток.